telefono di mamma. Never pure. Ma da sforzo fare. Vertigo. Ok. Sul tatami la finale delle cinture viola meno 83, Davide Di Luzio e Akos Tekeres. Si preparano Claudio Roberto Pereiro e Manuel Molinari. Не знам, че съм измислен тук. Това да свири. Това. Ай, свирете бе, майка ми. То нека прави нищо, няма никаква атака, само бута. Аре, Васеби. Нема шо да стане. Всичко става. Аре, Не го пушай. Не го пушай, завърти. Не, Васе, не. Лошо. Не бе. Окей. Браво. Вие. Да. Чекай видим. Докато дигнат ръцете. Но тия са нещастни си малко. Браво, Васе! На финал? Но. Васе! Голем си, Васе! Bene. Andate bene. Sul tatami B, Matera Sara e Rita